да станат хубави и пувкави. Първо замисвам маята. Маичката ми оттатък остана. Маичката замисвам в 100 грама топло млекце. Една маичка я смазвам, една чайна лъжичка захар слагам, обърквам и една лъжица слагам брашно. Да стане като парка. Когато се надигне един-два пъти. Като се надигне вече третия път, го изсипвам. Слагам, чупя яйцата, 5 яйца, един жълтък, взимам дозата ми така. 5 яйца, 300 грама захар, 160 грама олио, 300 грама 300 грама захар, 160 грама олио и кило и половина брашно. На дозата, с която аз я направих, за 2 козунака. И щупвам се яйцата в пластмасова, аз я сложих там, пластмасова, леко затопленото останалото мляко, другото мляко 200-250 грама, което съм го отделила, леко затоплено, слагам 300 грама захар, разбивам с яйцата, слагам и млякото да се разтопи. И тогава вече слагам една лъжичка кафяна сол. Първо слагам брашното и една кафяна лъжичка сол. И разбивам хубаво яйцата и млекцето да се постопят. Наливам ги вътре в нощовата, но сега нощови няма. Имахме и ги хвърляхме. И почвам да меся. 160 грама олио. Да не забравяме олио. Ето всичко да сложим. Така? Да. И почвам да меся. Умесям го хубаво. Правя си го на... Някога го правя цяло тесто. Като за хляб. Слагам си го в нощовата, да втаса и тогава вземам... Като втаса почвам да го разпределям. Правя на 3 плитки. Ето гледайте как станаха козунаците. Заснема. Че пак ще ги видиш. И сега? Колко време трябва да втасват? Не по-малко от 2 часа трябва да втасват. Да втасват хубаво, да се надигат, загряваш фурната нормална температура, мазаш я отгоре с яйце и захар отгоре слагаш и буташ ги във фурната да ги печеш. Най-малко 45 минути трябва да се пекат.